Ето ни в предпоследната задача от НВО 2024, а именно задача номер 19. Тя е класически пример за пропорции и диаграми, затова нека да я разгледаме. Условието гласи следното. Училищно тържество е с продължителност 90 минути. По данните от диаграмата, продължителността на спортните изпълнения в минути е. Нека сега внимателно да разгледаме диаграмата и да видим какви данни ни дава тя. Първото, което виждаме е, че театралните представления от цялата диаграма са равни на 80 градуса. Следващото, което поглеждаме, са музикалните представления. Те са 150 градуса от цялата диаграма и за финал остават танцовите представления, които съответно за тези от вас, които не знаят, ъгъл с точка е 90 градуса. Ето тук си го записваме. Съответно, спортните представления, които ние търсим, не знаем колко градуса са. Затова как ще ги намерим? Ами ще съберем всички ъгли и ще кажем, че те са равни на 360 градуса, колкото е целият кръг. Следователно, нека сега да го запишем. 150 плюс 80 плюс 90 плюс градусите на спортното събитие ще ги отбележим с S. Всичко това казахме е равно на 360 градуса. 150 плюс 80 е равно на 230 плюс 90 плюс S е равно на 360. 230 плюс 90 излиза равно на 320 плюс S е равно на 360 и S е равно на 360 минус 320 или S излиза равно на 40 градуса. Нека сега да си го запиша на нашата графика. Така, спортните ни събития са 40 градуса. Така, от тук насетне това, което остава да направим е да съставим пропорция. Как става това? Предполагам, някои от вас вече са се сетили, а в случай, че не сте, нека да го покажем нагледно. Тъй като не знаем нито едно от представленията по колко минути е, нито музикалните знаем колко са, нито театралните, ето така да ги отбележим. Не знаем нито едно от представленията колко минути е, но знаем, че цялото това нещо е траело 90 минути или 360 градуса. Ето как се получава и пропорцията ни вече. На 360 градуса отговарят 90 минути. Тъй като търсим спортните събития, те са 40 градуса и за тях знаем, че те са равни на хикс минути. А ето я и вече съставена пропорцията 360 върху 40 е равно на 90 върху хикс. Това, което трябва да направим сега е да умножим на кръст и да сметнем колко е хикса. Преди това обаче ще извършим едно съкращение, за да може да работим с по-малки стойности. Първото, което можем да направим е да съкратим ето така тези две нули. След това мога да съкратя 36 и 4. Директно ще ги разделя на 4. 36 делено на 4 е равно на 9. 4 делено на 4 е равно на 1. Или новата пропорция, която получаваме е 9 първи е равно на 90 върху хикс. От тук насетне, както казахме, умножаваме на кръст. Ето така, по правилото на пеперудата. Защо пеперуда? Ами, вижте как се получава една пеперудка ето тук и става
9 по хикс е равно на 1 по 90. 9 по хикс е равно на 90. Хикс е равно на 90 делено на 9. И хикс излиза равно на 10 минути. Следователно, верният отговор на задачата е отговор А. С това задачата приключва. Ще се видим отново в следващата.